Здравейте, приятели, в днешното видео ще играем на GTA San Andreas. Чакаме New Game и играем. Ако искате втора част да правим, абонирайте се за канала и ще има втора част. Ако питахте откъде си изтеглих играта, от PlayMods, приложение за хакове и игри. Сега отивам да събирам пари за къща. Аз не знам колко пари струва тази къща, сега ще проверим. $10,000, това са пари. Трябва ще събирам. Ако искате да правим втора, трета и тази част, абонирайте се за канала. Сега отиваме да пребиваме някакви хора. И ще пребия този. Дай пари, братко мой, дай пари. Братко, то ще избяга. Ще подгона баба. По принцип са най-богати. Чакайте, че чукнах някъде. Чакайте, че сестра ми не знам, купувай си какво ти иска. Сестра ми е за някакви за Brawl Stars. Аре, гепи ми го живота и бегай. Гепа му живота и бегай. Припълня бария. Събота ще правим, ще правя видео на активна книга в стила Brain Rot. Тъй, че ако искате в събота, гледайте видеото за админа. Я моля да си купа сода. $6 for $1. Добре, си плата $1. Я сега да видим. Добре. Искам да играя на това. Не, вече не искам. Имаш ли някакви пари за мене? Мри, искам пари! Искам пари! Дай! Хората се е трудно да ги съберем тия пари. И то много трудно. Много ще е трудно да съберем парите. Да, тръгваме и забавайте ми се смет да намеря защото не $20 ако намерим, още е добре. Виж, не давате пари. Вие защо не давате пари? Искам пари, дайте пари. Пари. Добре, някакви парички бачах. Добре, тия чигани ще ме подгонят. Там е. Още не ми се спира. Чария. Ако не се може да се прижора, нали? Я какво е тук? Тук не е нищо, бе, хора. Тук няма нищо. Не. Чакай, искам да щупа.
Да. Се го шкърта, да ме гледа боличата, просто няма да го шкърта. Те, 5 минути, колко бързо мина. Да, разбира се, че... Не го блъснахме, продължаваме с пътя. Няма какво да стане. Просто няма какво да. Ако успея в едно видео да събера 100 това ще бъде голямо постижение. То съм решил да направя. Сега ги видях, че са тия чиганьоли или поне аз така ги наричам. Искам да ги видя. Искам да мрите. Искам да мрете. Това искам да мрете. Да. Вече нищо не искам. Сега и парите ми... Майко, нервирам се, ще си потруша телефона. Казвам ви, ще си потруша телефона. Аз ако ти потруша телефона, какво ще ми стане? Аз ще Първи човек, който видя, ще бъде преди. Мри, ти си първи. Ти си първи. И чак на болник тръгва си, я мри, я наши хуя мри. Я хой мри. Хой мри, аре мри, слънце да мри. Мали, точно ще да мри. Това тук. Ти пак погледа си, дете ли? Няма. Дайте пари. Бачи тъпите хора, бе, брат, те да не пускат пари. Лохсан. Не, се ми се купувай. Не. Добре, бе, братле, Лос Сантос най-бедният град ли или беден? Или те просто не атмум? Добре, че са някакъв готов квартал ми изглежда, да? Само дето движението е на това, ще ме блъсне. Звучи човек, не може да слезе. Братле, защо ме блъскат? Ако може ли да ми обясни? Напишите коментарите как да скарам по дълчки. Не знам преди как съм събирал пари да купа картишко. Защото те там да ми моят приятел колко е. Сами чека ни в гейми, сами ще си поработите. Аз не съм много за това. Ще бъде бравър. Накъде да карам? Никъде. Жас. То бе човек, жас. То бе човек. Не, аз не мога. Просто подрим. Да, $0. Така, пишете коментар, някой да пише коментари дали как да изкарам Бърджи Кинки в тази игра, защото съм го записал от всякъде. Личата не трябва да я блъска. Има много игри на които да правя такова... Абе, има си игри на които да правя... Така, пишете в коментарите
Как мога да пускам лайфове, които да играя игри? Пишете коментари, пишете. Аз отивам нещо да правя, вероятно просто отивам да карам долу и да пуска пари. Човек има ли хора? Искам да щупа някой кило. Айде, по-бяга. Някой бяга, но не яч. Аз щупа бой. Защото разбира се, че ми трябва пари. О, благодаря за клетите. О, не. Значи, искам да умреш. Ай, не богати бе. Ти най-богатите бе. Мати то от богатите. Той искам да размажа от войска. То от богатите бе, то от богатите. Този ще го размажа. Да бе, бате, но... Той ми даде $5000. Това е най-богатите човек. Да бе, бе, няма ора! Умри бе, аре падай бе, падай пари бе тука бе. Дай ми кола, дай ми подяволите колата си, малумник. Дай тази просто. Благодаря. Come on, baby. It's the best you got. You moron, I'll murder you. Не хванаха ме! Как може да съм толкова тъп? Как да съм толкова тъп? Обяснете ми. Са тебе ще ти щупа главата, ето си виж. Аре, по-бързо ми зарежда и да му щупай на този главата. Аре бе брат, какво ти стана? Добре, хора. Ще рестартирам играта. Оф, боже, как може да съм толкова тъп? Как може да съм толкова тъп? Рейсъм, няма чакаме New Game. New Game си чакаме, когато станем най-богатите. Което няма да се случи. Мисля да правя цяла поредица на тая игра. Добре, дай му спрошния на земята, прошния. Чао, аз тук нямам нищо, не съм направил. Тук не съм нанизан. И сигурен, че просто ще не изстрелят. Не спочупи свята. Няма да ми тръгваш на бой, че ще ти щупа главата.
си ми изглеждаш, богата? Нали те пребих? Пак ли си жива, бе, брат? Още ли е жива тата панарка, бе, бата? Още ли, бе, бата? Защо, бе, мрим? You don't need it now. Взема толкова пари. Добре, дай, ще започнем тук на тази уличка да убием. Ето синито, ето искам да почнем. Гати, тия жени станаха богати. Станахте богаташи, бе, хора. Добре, смятам за този видеоклип да направим поне 500 клипа. Сега май 450. Добре, караме и трябва да направим самите които... Към тази уличка, гледам, че има и... Грешка ли да го отложи? Точно така трябва да спама това. Копчето за юмълчите. Ще го наспам. Брат, те забягат. Гаси, това спортната. Искате да си го преснимам само. Така... бабите са богати, бабите са. Баси, бабата, тя ми тръгна на бой. Гаси, та ми тръгна на бой. Гаси. Айде, бе, тъпо, грозно умрела. Да не казвам, мри. Ще мре! Бабо, умирай, бабо! Никога не обича баба! Като ги прибих! Апа! Не знам тебе да си не спомни. Няма Спонжо Боб! Само... Има 10. Как си излизам от тук, не знам. Аре! Моето спасение! Още малко и ги правим $500, хора. И спирам видеоклипа. Целта ни е 500. Толкова трябва да направим. Добре, просто ще направим. Какви са тия, брат? Те са богати, бе, на бой тръгат, бе, Бега, че ще го жеда някой друг. Чакай, бе, брат, ще е богати. 500, добре, дайте като за последно да убием това. Той бяга, бе, брат. Добре, дай... Ти получай ли си така? Да, ме получай. Страшно си. Брат, те смело се побърка. О, добре, бягаме, да се скриеме, добре, аз нищо не съм направил, моля ви, оставете ме на мира, аз нищо не съм направил, бла. Бягай! Защо си изморен, мой? Бягай, толкова ли си тук? Бягай, че този ма подгони и ще ми пребие главата, просто хора със сигурност. Давай, гипи му мотора. Бега. Добре, хора, спасихме се. Да, спасихме се. Спасихме се и умряхме. Добре. Този път няма да мрем. И целта само да избягаме, да спре да ни гони това и сме готови. И сме топа на топове. Да, съм на топове. Добре, стигнахме с $500. Искате втора част на тази игра. Само да взема тя работа, като намери. Иначе... Ви стрелям.
Я мри, бе, аре, тебе съм те насочил, бе. Аре, като запоследно накрая на видеото да те бие. Oh, you're too kind. Еми, $532. Абонирайте се за канала, абонирайте се. И от мен, чао. Се видим другата събота.